Дошли в поредното видео на кариерата ни с Саутхемптън. Благодаря, че гледате. Знам, че кариерата не постига най-добрите резултати от към гледаемост, но нормално. Просто хората, които не гледат, не разбират, поне според мен. Защо ли? Защо го казвам? Защото гледам, че Ultimate Team събира изключително голяма гледаемост, докато кариерата мижева работа. Все пак играем в Саутхемптън. Повечето хора изобщо не ги интересува това. Те си гледат там Роналдовците, Бел, Меси. Но се харесвам хората, които гледат поредицата. Благодаря ви, че гледате. Така, сега имаме матч срещу Stoke City, а след това е матч срещу Рубин Казан, големия матч в нашата група. Един предпоследния, а пък следващия месец, декември, преди януарския трасен прозорец. Това ще бъде най-тежкият ни месец. Първо гостуваме на Манчестър Сити, после домакинстваме на Астън Вила, след това играем с Шабардин, след това гостуваме на Кристал Палас, след това домакинстваме на Тотнам, след това отново домакинстваме на Арсенал и след това гостуваме на Уест Хем. Просто най-трудният месец, трябва тук да задържим импулс, защото не знам какво ще случи с нашия отбор. Тук имаме, може да постигнем, аз ви казвам, съвсем сериозно си го признавам, тук може да постигнем потенциални 4 загуби поне. 5 загуби дори може да постигнем. Нищо не изключваме. Срещу Сити може да падне, срещу Палас, срещу Тотна, срещу Арсенал, срещу Уесхем. Така че много трябва да внимаваме какви ги вършим тогава. Съм много концентриран. Както и да започваме този епизод, първо матча ще толкова след Сашто Рубин Казан. Добре дошли на Saint Mary Stadium. Горе-долу добро време, облачно, но все пак добро за футбол. Саутхемптън срещу Stoke City. Това е матч, който противопоставя един наистина стабилен отбор в Вижте лига. Един така в момента задържа се Сотън, светците, но според мен те имат големи възможности Саутхемптън и ти трябва да се задържат. Ето го класираното. Петия Сток срещу втория Саутхемптън. Това е много важен матч за нас, изключително важен, така че трябва да сме 100% концентрирани и да го вземем. За състава на Саутхемптън виждаме абсолютно титулярните ни футболисти, няма никакви промени в момента. Не мога и да дам промени, защото ние нашия състав все пак не е чак толкова богат. Да видим състава на Сток Сити, там има изключителни имена, като Боян Къркич, като Джердан Шакири. Нека изчакаме. Публиката, разбира се, на малкото ни стадион, че е невероятна. Виждаме Шакири, Арнаутович, готиното, че Ибрахима Фелай, също така Питър Кралец на резен скамейка, Боян Кърк, също така, но опитния Райан Шоукрос, мисля, че той е капитан на отбора, е в защита. Разбира се и Джак Бътланд. Да видим какво ще предложим в тази среща. Пас към Филип Андерсън сега. Той навлиза много добре, Андерсън. Прекрасна техника на Филип Андерсън. Ще видим ли гол в тази ситуация? Не. Там е Тадич Бътланд, без проблеми. Опит, вече много така натрупал опит Джак Бътланд, лови топката. Пропуха се тук Върджил ван Дайк. След това неразбирателство, Греда. Спасението, Гредата, ще има ли гол? Не. О, какво геройство в тази защита. Направо съм удивен. Какво геройство в защита? Какви спасяване на Форстър? Браво на Райан Бъртранд, който изби топката буквално от гол линията. Късмет. Майко, направо ми завърте главата от това карамбол в защитата ни. О, Шакири! Ван Дайх е там! О, какво неразбирателство само между Ван Дайх и Бъртранд. Тук се бутат 15 човека и какво спасяване на Фрейзър Форстър! Уникално спасяване! Тук няма гол! Гол Decision System, точно така! Няма гол! Майко, точно на линията, Райан Бъртранд изчисти! О, браво бе, майко, как не ми вкарват, много добре, обаче защитаваме. Джей Родригес, отклоняй, мой човек, браво, страхотна игра сега Дюшан Тадич. Садио Мане с топката. Ех, как ми я взеха. Двойна смяна, между другото, на мястото на Дюшан Тадич влиза Уард Прауси, на мястото на Филип Андерсън влиза Чарли Остин. На мястото на Андерсън отива Джей Родригес, разбира се, отляво. Сега ще ви покажа като цяло как се получават нещата. Ето сами вижте. Поне според мен ще бъде хубаво да вкарам един истински нападател на мястото на така по-мекичкия Джей Родригес, който ще иде отляво. Също и той не е мек, обаче ще е хубаво да заздравим лявата зона с Джей Родригес, който е наистина по-здрав от Филип Андерсън. Браво! Прено по-мощен физически опас центриране и там беше опитния Шоу Крос или Ерик Питерс отново. Не, Арнаутович! Не съм сигурен кой е това. Ерик Питърс. Не, Уилсън, извинявам се. Центриране. Чарли Остин остана абсолютно сам. Сега възможност за гол. Ще има ли гол в тази ситуация? Какво спасяване на Джак Бътланд? Какво спасяване на топ вратаря в Сток? Вижте отново. Страхотен рефлекс. Удар на вратата, рикошет и това е право в ръцете на Бътланд. Опасен матч, интересен матч, изпълнен с положение, но без голове. Няма шанс.
О, сега става много зле. Няма кой да настигне напредващия Шакири. То няма и никой в наказателното ни поле. Ще бави топката Шакири. И това е края на матча. Нямаше какво да направи тук Джеран. Шакири най-ново да я беше загубил. Тежък матч на Сейнт Мери Стейдиъм. Успяхме някакси да избутаме равенството. Аз съм доволен заради това равенство, защото просто като по чудо успяхме да го задържим срещу пети. Е много силно представяш се Столк. В крайна сметка, от Сейнт Мери Стейдиъм, Саутхемптън, Столк Сити 0 на 0 в един наистина напрегнат матч. Не ни беше никак лесно в тази среща, не знам как успяхме да стигнем до това равенство, много трудно се задържах равенството, невероятни намеси на вратаря на защитниците, браво на тях. Разбира се, ние имахме добри положения срещу вратата на Столк Сити, но това беше през втората част. Добра игра на Джей Родригес, добра игра на момчета като цяло и в крайна сметка се умяхме да запазим това равенство, което ни носи една точка. Поредната тренировка за момчетата. Успехи пожелавам на нея. Много силно представяне, браво на Лиам Мур, който продължава да качва оверал и това много ме радва. Вижте колко вече качи той. Слайдинг така му вече 7-5 стабилни продължават да му бъдат статовете и още малко, сигурно през втората част на през втория ползвам, може и да се намеси той на мястото на така да се каже на Фонте. Добро представяне на Мат Таргет, Уард Браво също, Гадзанига продължава да дига оверал, браво. Задържаме за момента импулса, не губим много матчове до момента, ние имаме само две загуби мисля до този момент. И да. Така важен матч срещу главния ни претендент в нашата група Рубин Казан. Вече сме в Русия за това тежко гостуване наистина, но аз съм избрал този път вече съвсем друг състав. Вече състава ни е съвсем друг, защото по-голяма част от титулярите, даже всичките титуляри, виждате състава на Рубин Казан. Благо Георгиев тук ли е този път? Да, е Благо Георгиев, знам, че не го отразих, просто не съм го казал. Биля Лединов, Благо Георгиев, виждаме и така нататък. Нека видим и нашия състав, абсолютно титулярен, естествено на мястото на Жозе Фонте влиза. Ван Дайк и Ван Биик в средата на терена, двама холандци. Много холандски отбор нещо направихме с клас и също така. Разбира се, няма как да вземат участие в тази среща Уард Праус и още един, който си кара червен картон, не срещам кой беше в личния матч, както и да е. Добър пас сега! Шанс за Джей Родригес! Ще има ли гол в тази ситуация? Не! О, Джорди Класис! Не! Да му се не види! О, каква игра сега! Шанс за Тадич! Това е опасно центриране. Там е Джей Родригес! Страхотно! Изпълна топка сега! Гол! Върджил Ван Дайк 1 на 0 срещу Рубин Казан. Виктор Ланяма с добра асистенция. И Върджил Ван Дайк открива резултата. Браво, момчета! Моментален пас сега към Филип Андерсън. Много тежка задача. О, за противник, кой е футболист да го спре. Браво, но се справи. Трудно, но се справи. О, боже, тук как бях спрям. Гадзанига! О, добре, Бъртранд отново. Трябва да бъде герой. Бъртранд отново трябва да бъде герой на гол линията. Просто бях блокиран много тъпо и не успях да отреагирам с защитник. Браво, бе, момче! О, това е много сериозна грешка. Защита на... О, това е много добре. Джей Родригес топката. Измъква се той. Няма фал. А, има. Нарушение. Което е само суверстар. Това според мен е за картон. Не за червен, обаче за жълт. Имам Върджил Ван Дайк обаче. Да видим какво ще направи той. Това е фаут. О, добре, изстрел Върджил Ван Дайк. И вратаря се намеси много, много силно. За малко вкара своя втори гол централния защитник. Не му беше с лев удар обаче. Вижте отново. Няма да бъде все още края, окей? И това е края! Победа срещу състава на Рубин Казан, силно представяне, браво! Труден матч, определено беше много труден матч, но някак си успяхме да вземем победата след гол на Върджил Ван Дайк, централен защитник, много успорва на среща, но вижте и матч фактите и ние се спасихме като по чудо и те. Съжалявам, че обърках нещо гадзанига, но аз мисля, че го пуснах, то Фрейзър Фостър, но той направи много силен матч, браво на него. Добър матч на Ван Биик и на Ван Дайк. Е, това беше състава на Рубин. Ето как стои класирането. Първа позиция Ман Сити с 30 точки, втора Ман Сити с 26. Трета, четвърта Саутхемптън и Челси. Челси и Саутхемптън с по 26 точки също. На пета Евертън. Нека видим, разбира се, и Лига Европа. Какво се случва там? Евролигата. Тотнам първи тук, доста добре. Ние трябва да сме първи в нашата група, няма спор.
Ето да, на първа позиция с 10 точки, на втора с Рубин Казан с 10 теми и ние продължаваме напред, но въпросът е на кое място, на първото и на второто. По-добре да е на второ, защото ще видим по-лег съперник и при втория от някоя друга група, най-вероятно от тая. Или от К. Дано не видим Атлетик Билбао. Но сме продължили 100% напред, така че е много добре. Това беше този пореден епизод на кариерата. Надявам се да ви е било приятно. Довиждане и до следващия път.